Тихо е. Настанът е ми нужен мрак. Земята е покрита със сапфирени дантели. Луната на небето грее пак, а звездите погледи към нас са свели. Тихо е. Не искам да се будя. Сега е време за мечти. В съня си съм щастлива до полуда. Сърцето ми се върна в детството, нали? Тихо е. Аз се сливам с тъмнината. Стискам затворени очи и се моля да не дойде светлината, да открадне моите мечти. Тихо е, кажи на моя дядо, чрез вълшебен херовим, че е синьо моето небе. Кажи, че сини са цветята и е щастливо моето сърце. Кажи му, че и слънцето в синьо грее, сте ми нужени лъчи. Звездите нощен в синьо светят, като безброй сияещи очи. Кажи му, че земята има цвят на тюркоаз, а в небето пърхат сини птици, вулканите изригват в син екстаз и разпръскват космически частици. Тихо е, пристига утринта, ще изпратя си неоките звезди, кажи му с Богом за сега, ще посрещна изгрева с сините лъчи. Кажи му, че обичам го безумно и отново ще се върна при него вечерта.